Здравейте! Днес искам първо да ви споделя, че извърших ритуала, който, чийто текст пуснах преди да го извърша. И като цяло ритуала се получи. Наистина аз долу-горе мога да кажа, че всички мои ритуали се получават. Именно заради това, че обръщам специално внимание на всеки един детайл и не бързам със сътворяването на всеки един ритуал. Тоест има ритуали, които ги готвя по 2-3 месеца, за да мога реално да постигна яснота относно проблема. Имам желание и намерение да ви покажа на вас как аз извършвам моите ритуали, тъй като това ще бъде една нова технология, която, която аз използвам и която аз получих за себе си и за моите ритуали по-специално. Но като цяло тя е съвкупност и съчетава доста детайли от самата практика в времето, от окултистите във вековете. Сега това, което искам да направим с вас, е долу-горе да ви обясня какво точно направих за самия ритуал. Затова отново ще прослушаме този текст, който пуснах, за да мога да ви обясня кое какво означава и долу-горе да добиете представа какво точно съм направила. Има нещо тясно и за мен неясно. И не е задължително да зная, щом си дупките копая. И преднината да отнемат, все един и същ стои проблемът. Забучените в мене глички ще ги отнема в мене всички. Така, първо, в окултизма и като цяло, когато работим върху себе си, има едно явление, което се казва Psychic Warfare, което като цяло съществува в целия свят и съществува дори и в високите нива на властта, в високите нива на музиката също така. Тоест, всеки се бори за известност, хората се борят за енергия и за това да получават все повече и повече признание и енергия от техните последователи и съответно да използват тази енергия. Така, това моето намерение с този ритуал беше такова, че да, когато човек тръгне да се развива, има много неща, които не са му ясни и има много неща, и има много същества и хора, които притежават преднина в своето обучение, т.е. притежават повече сили, повече способности, повече практика имат, нали, извършени ритуали на брой и като цяло опит в това нещо. Но много често, когато човек попадне под вниманието на подобни същества, които се занимават с окултна дейност, с окултни ритуали, може да стане жертва на енергиен вампиризъм. И не само на енергиен вампиризъм, може да се превърне човек в играчка на някои мастери, които са доста по-напред в тази игра. И това по някакъв начин отнема част от душата на този човек, нали, който е тръгнал по този път. И това представлява отнемане на самото съзнание на човека, отнемане на съзнанието на съществото, чрез нали, една такава вихрушка, някои хора го наричат паразит, който се храни със съзнание. Той си е такъв, нали, прилича дори на един голям червей, който изяжда самото съзнание на хората. И получавайки това нещо, нали, от всякъде всички да се занимават по някакъв начин, да се опитват да те моделират според тяхната собствена реалност, нали, човек може буквално да се парализира като с иглички забучени в него. Т.е. да спре да прави абсолютно всичко и да спре да се развива, да съществува и като цяло това да бъде за него края. Добре. Ще мина тази дължина
и купчина ще събера. Отломки в мене има, да претопим и тази половина. Отломките като магнити събират сили плодовити. Така, тук моето намерение е от самите. Така, тази дължина, това представлява пътя, който се намира между Гебора и Чесет. Това е пътя на силата, карта на силата в Таро. Но нали, еквивалента, който е в клипота, в дървото на смъртта, нали, представлява нали, негативната страна. Или по-скоро силата в дълбочина, изучена в дълбочина. Или винаги, когато става въпрос за тъмните сили, за дървото на смъртта, това означава ти реално да получиш своята сила. Тоест, не е просто за един-два дни нали, да ти дадат някаква представа какво е да имаш сила и как да кажа. Нали, за мен това са неща, които се учат все едно от деца в детската градина. Нали, това не е истинско израстване за мен. Докато реално тук можеш да придобиеш своята сила, извършвайки правилните действия. Ципа си разкопчавам и преставам да стоя и да оставам, да ме бучат или обезглавяват, да ме сваряват или полудяват. От тази смес в този космос получих преданост и мощност. И сменям те як с мене, в което искам полувреме. Така, тъй като има един термин в окултизма, който се нарича remote viewing или който представлява това нещо. Сега ще ви го обясня. Това е когато влезеш в главата и в съзнанието на друг човек, нали, самият ти, и ако искаш да направиш нещо, можеш да направиш това нещо чрез друго тяло, което не е твоето. Тоест да получиш нещо, например, да получиш видеоклип от някой изпълнител, български или чуждестранен, нали? Някой изпълнител, който ти не познаваш. Нали? Това може да го направиш с remote viewing, т.е. ти буквално се вселяваш в неговото тяло и правиш това, което ти искаш да направиш. Нали? Това са много сложни магически действия и това са много сложни магически процеси. А самият Теяк, той представлява едно от лицата на Тейфиот, се казва това същество, което управлява пътя на силата. Но аз разбрах, че Тимфиот това е всъщност Тифон. И Теяк, нали, това е същество, което е много силно свързано нали, с моята сила. Тоест, когато някой иска да ми направи нещо или да направи с мен това нещо, remote viewing, или когато иска, например, да ми въздейства по някакъв начин, да съсипя живота си, аз мога да се сменя с това същество, което се казва Теяк, нали? И това същество какво представлява? Това е същество с вампиричен характер, което се храни с именно всички тези неща. Т.е. вместо тези, например, нападения или негативни събития и връзки, които се случват, вместо да влияят деструктивно на мен или на тези същества, те точно обратното. Подсилват това същество. Т.е. то става още по-умно, още по-развито, още по-знаещо и още по-мъдро. И той дори да предозира, по-интересен си тунел намира. Се иска тайно да се включи и смирната да се обучи. Но времето на Теяк изтича и ще кажа как. Така. В принцип, Теяк, това е част от мен,
която представлява моето негативно проявление, т.е. моята зла страна, така да се изразя. И когато превключа на едно такова състояние, нали, това означава, че ситуацията е станала по някакъв начин крайна и, нали, това нещо аз мога да го правя, когато имам нужда да се захраня с някаква сила, да се захраня с някаква енергия. Тогава като цяло няма друго същество, например, което може да ме спре да получа това, което аз искам, или закони, които да ме спрат да получа това, което аз искам. Щом той изправи се до мене, аз там живея в друго време. Събира той живот от всички и се изнизва по търлички. И времето на тия як изтича, във вечност пак. Така, нали, когато нали, човек не може да си представи тази сила. Нали? Силата на вампира, тя е много голяма и реално, когато човек общува с мен или с хора като мен, той не може да знае каква сила ние притежаваме. Ние приличаме на всички хора и сме еднакви с всички хора. И реално, нали, всички си мислят, че спазваме едни и същи закони с тях. Затова аз тук така се изразявам. Аз там живея в друго време. Но реално другото време може да се определи от едните като едно, а от другите като друго. Тоест, аз мога да определя, че вие, които не се занимавате с подобни окултни дейности, живеете в друго време и аз живея в друго време. Тоест, за мен тези закони, които повечето хора следват, за мен те не важат тези закони. Са две числа, 1 и 0, и между тях деветка плюла. 1 плюс 9 плюс 0 равно на 1 и 0. Дали съм тук ще разбереш, когато е числото 6. Магично статуса си сменям и после го на 6 променям. 18, 8, 6. И още има да кълвеш. Ах, тези числа са променени на две еднакви смени. И има родникова връзка, и превключвател, и развръзка. Аз мога и в 12 скоби да помня кой какво си води. Но тези двете не познавам и с другата ръка си давам. Отварям си въздушното око и гледам си в дълбочина. И 100 варианта на реалността да има, ще гледам се в 3 и 3. Така, тук няма да ви разкривам нали, точно самото уравнение какво означава, но като цяло едно, това представлява как всички живеем като едно. Тоест, обичаме себе си, както обичаме другите. И нали, това е нещо вярно, че всичко е едно, цялото творение, всичко е едно. Но нула, това е когато някой реши да ни се разсърди за нещо или да влезе в конфликт с нас относно нещо. Нали? Тогава става нула и каквото и действие ние да предприемем, ние имаме право да предприемем това действие, защото този човек ни е обявил за свой противник. Относно другите числа, които описвам, нали, това са уравнения, чрез които аз извършвам магическото действие. Нали? 100 варианта на реалността, но аз гледам в 3 варианта на реалността. Значи, представете си, че има една реалност и втора реалност, които се правят някаква интервенция помежду си. Оттам се получава трета реалност. Нали? Това е единствения начин да се получи проявление на нещо друго, на нещо, което е по средата на тези двете. Че има много забележки и наказанията много тежки. Но няма вече наказание. Изследвам седмо упование. И стигам тук, до тази сила, където грешките съм си изтрила. Сверявам се и си ги търся и мога всеки да претърся.
Така, наказанията са много тежки за тези, които не разбират тези науки. И дори и да следите подобни видеоклипове и да получавате подобен тип информация, ако това същество, за което си говорихме, е замъглило вашето съзнание или се храни с вашето съзнание, вие няма да повярвате в това, което чувате. А ще вярвате точно в обратното. И когато повярвате в това и когато повярвате, че следват тежки наказания за вашите действия, тогава наистина целият ви живот се преобръща. Целият ви живот се преобръща и тръгва в негативна посока. Тук става въпрос за здраве, става въпрос за връзки, отношения, финанси, абсолютно всичко. Затова, нали, аз... Гръбнак е, за да се навеждам. Изправям се и се поглеждам. Аз се спомням как в моята младост направих някои неща, за които бях сигурна, че нали, не са много правилни. Или не бях сигурна, но просто получих един вид наказание. Може би самия моя висш аз ми постави това наказание, не знам. Може би за да се ориентирам по-правилно по моя път, но реално, когато човек се забърка с въздействие на реалността, с духовността, с духове, с висши сили, това реално може понякога и да навреди на някой, който така е силно решен да почита, да се моли непрекъснато, как да кажа, да възвеличава с някакви сили и постоянно да се смята за някакво нищожество. И в численото си деление получих пак проникновение. И то е, че фантоми има. Фантомите са все по трима. 3 по 3 и все на 3, света се все дели. Фантомен двойник си поставям. Минавам всеки ден оставен. Изпивам му кръвта и още пия. Аз от всички нощи. Така. Фантомите, това са наши двойници, т.е. същества, които са астрални, но изглеждат по същия начин като нас. Т.е. аз съм виждала фантомни двойници на хора. Например, човека е в един ъгъл на залата, но фантомният двойник се разхожда някъде в другия край на залата. Тоест, че можеш да въздействаш на човека и чрез този фантомен двойник. Ако искаш, например, по някакъв начин да получиш нещо от него или да направиш нещо с него, да развиеш това същество по някакъв начин. Така че фантомният двойник, всеки от нас има фантомен двойник. Дори котките ми имат фантомни двойници. Аз постоянно ги виждам и понякога ги бъркам с самите котки. Тук това, което искам да кажа е, че си поставям фантомен двойник, който е винаги автоматичен или винаги активен, винаги в съзнание и той се храни нали, с енергията на всеки, който се опита по някакъв начин да манипулира реалността в негова полза, използвайки мой фантомен двойник. Защо да съм добра в злото, когато гледа в мен окото? А знаеш ли, когато си реша, и този стих ще разреша. Така, тъй като аз пиша много неща, които повечето хора биха определили като несвързани, или неща, които нямат нищо общо с едното с другото, или няма никаква логика в тях, няма никаква мисъл. Често са ме критикували относно стиховете, които пиша, но аз мога да си ги разчитам, мога да си ги разрешавам, мога да си ги обяснявам. Нех от купола звънчета и закачи ги по пердета. Не влязъл ни в къщи пламък и не излязъл все от този замък. Завинаги ще се изтрия и разпиляна прежда ще навия. Изкарва тя по 100 крачета, а пък излиза все отнета. Така. Много интересно нещо, което се случи, но това ще ви го разкажа после, е, че купола, това е, как да кажа, самия купол на храма.
на храмовете, купола на храма, защото там се събира много голяма сила, енергия, нали, когато повечето хора вярват в едно и също нещо, нали, това подсилва и подхранва много съществото, в което вярват. И това, което аз искам да кажа е, че съм разбрала чрез моето учене много за религията, разбрала съм много за тъмните светове, за религията, как работи тя, какво точно означава. Нали, взела съм пламъка, който ми е даден от Луцифер, за да мога да се развивам, да продължавам, а не да вярвам сляпо, нали, че това може и онова не може и да стоя и нищо да не правя. Така че това означава този текст. Съзнанието мое те държи, където аз присмигвам с очи. И той, което ври държа си, ще мина с него бавно по ръба си. Дори пари ще да изхарча, по лудостта си време ще похарча. Защо? Защото трудно е в око ти да преместиш купчина сено. Така. Значи, когато човек развие своите способности, когато се развие, неговото съзнание може да въздейства на повечето хора по света, които са с подобна на неговата вибрация или които имат, как да кажа, еднакъв код на своята душа или един и същи висш аз или, как да кажа, ако вашия висш аз е, нали, по-голямо същество, нали, това може да са много милиони, милиарди хора по света. Затова аз винаги се опитвам да съхраня цялото съзнание на съществото, което съм аз и да го събера в себе си и да мога аз да контролирам това съзнание, вместо да бъда контролирана от някой друг, който контролира съзнанието. Тоест, винаги когато аз извърша ритуал, той се отразява в ежедневието на всички хора по света и по някакъв начин се вижда това, което аз съм направила. Тоест, аз го виждам за себе си и по този начин работя с източника, защото, нали, източника, неговата функция е винаги да създава. Но медно се страхът ти изтрива, когато стъпиш в нова нива. Продуктите от този будуар изсъхнали цветя, на вас товар. Така. Тъй като ще правя нещо различно и нещо, което нали, до сега не съм чувала някой да го прави в магията, защото имам мисия, която е почти, нали, неосъществима. Тоест, не че не е осъществима, тя е осъществима, но е нещо, което много трудно може да се направи. Все едно като да събудиш някой мъртвец отново за живот. И за това съм написала този текст. На всички тези романови скоби ще кажа само чуждо за затвори. Не примитивна, ролерова съчка, ще я навия като примна пръчка. И меланина в жълта мед, ще питам кой с очи отпред. Ще стържа пак от моите стружки, от душ, поред като от душки. Червена, черна, хималайска е силата ми днес дубайска. Светът, поднесен за добро, е хитро зло, а то няма. Така, това, което аз ще правя е, знаете, че всеки магиосник си има пръчка, т.е. магиоснически жезъл, който по принцип е изправен и сочи с острото напред. Нали, това, което аз ще направя, понеже съм жена, ще го направя във формата на спирала този жезъл и мисля да сложа и метал в него. Това, което наричам моите стружки, това е един камък, който аз открих, че е много добре вибрира на моята чистота. Сега ще ви го покажа. Това е черният турмалин. Нали, тези по принцип така са направени малко по-красиви, но черният турмалин притежава пиезоелектрични свойства и като цяло блокира негативната енергия. Има много разновидности турмалина, но интересното за него е, че той е точно като стружки.
и създава такава във формата на верига е неговото химично съединение. И нали, това е камък, с който аз ще използвам вместо кварцов кристал, за да извършвам моите ритуали. Просто така реших. Няма храма и аз ще свия в дъжд голяма. Ледникова своя скръб, където се топи ядът. Не, времената не са тежки, а само римите човешки. И само сморът по роботи, не ме разсмивай с тези пилоти. Не ми попречвай въздух аз да дишам, аз въздух мога да разсичам. Така, тъй като по-голямата част от човечеството са като, как да кажа, едни пиленца, които са за опити на по-висши същества, нали, извънземни същества, които са инкарнирани като хора, в човешка форма или същества, които нали, правят позесинг на човешко същество, за да изпълнят своите цели, за да изпълнят своите ритуали. Повечето хора са едни манипулирани кукли или както искате се изразете, като някакъв двор, който е създаден за опити. И аз по никакъв начин не съжалявам хора, които, например, са изгубили своя живот или не са се справили в живота, защото те могат да получат знанията, които получаваме. Аз не казвам, че това нещо не може да се случи със всеки един от нас. Нали? Негативните неща могат да ни се случват. Но това, което казвам е, че аз не съм от типа хора, който ще се впусне в спасение на някой или в съжаление или в молитви за мир и подобни неща, които нали, някои духовни гурута правят. Просто защото аз си напъвам много яко мозъка да разбера всичко това, да уча тези неща и да достигна до, как да кажа, до някакъв вид знание, което получавам, че има някой си, който чрез ритуали прави така, че реалността да изглежда за нас другите по един начин. Или за повечето хора реалността да изглежда по някакъв начин в момента. Тоест, някой, който прави така, че, например, точно в момента тази звезда да е на първо място. Точно в момента, нали, там да се случват някакви войни. И това са неща, които се правят от хора, реални хора, които учат относно тези неща. Затова ще упражня сега в тези дебати, едното в мама, другото в тати. И никога по той бельо не ще да свършиш и да си добро. И зло да си под тебе дремя, с мозък да си изпроменя. И много от света ще виждаш, докато стоя. И кръг по така, тъй като имаше нещо нашумяло, то вече не ми изглежда толкова нашумяло. Нали, това е така наречената рап гейм. Там, където съществата, мъже и жени, по някакъв начин играят някаква игра, чрез която да получат блага или да получат пари или да спечелят чрез измама в така наречената игра. Нали, това нещо не води до никъде. Това нещо за мен не води до духовно израстване, не води до изцеление, не води до получаване на някаква сила и нали, дори и някой да получи някакви финанси, това по никакъв начин не може да ме спечели, защото там омразата е страшно много, войните са страшно много и доста от тези хора, които са влезли нали, в този кръг там, нали, често са така, се имат за много умни, много остроумни и по никакъв начин не можеш да получиш с тях приятелство или любов или каквото и да било. Затова реших да изтрия това нещо от самата реалност и това вече няма да има сила в реалността. Кръг ще се върти енергия за мен от си игри. И докато не те постеля,
Аз дума няма да обеля. С едно око разполовявам, с друго си обединявам. Около мен и против мен ще има спортен полуден, където вси без гащи ще питате къде са наши. Души, души, като пинцети, ще отделите всяко дети. На този пир ще отрезвите си от днес главите. Така, тук става дума за нещо, което е много неприятно за мен, много неприятно е да слушам, да чета за тези неща. Това е именно енергията на децата, която е много свежа и много тъмни магиосници, тъмни окултисти и дори хора изпадат в такъв капан да се хранят с тази енергия, което на мен въобще по никакъв начин не ми допада. И затова съм го включила като част от моя ритуал, тъй като чрез този ритуал аз взимам моята сила, понеже съм по този път на силата. А аз тук, жалостния смъртник, ще представлявам всеки пътник, че мислех вече от днес да се зарежа, да се оставя само с копнежа. Но виното и тъй душата изтичат ти между краката. Аз уча те да бъдеш вълк, а ти се правиш все на хълк. Така. Най-важното нещо за всеки един човек, който се занимава с магия, с окултна дейност, това е да осъзнае, че духовете и съществата, например Луцифер, може да те накара или да те изманипулира, че да си продадеш душата, за да получиш нещо в замяна. Нали, ако това нещо се случи, просто започва да се впива, да се пропива в теб някакъв страх. Аз не препоръчвам на всеки един, който ме слуша, да правите това нещо, защото ние главно с нашата душа все пак работим и нашата душа е тази, която поддържа нашето спокойствие и поддържа нашата безопасност, разбира се, защото без душа може много лесно да изпитаме страх за себе си, тъй като нашата душа, това е нашият висш аз, нали? Това е пътя на нашето развитие. Като идентичности, нали? Въпреки че има начин човек да се върне душата, дори да я продаде, да я потърси къде и такива неща, нали? Може някой да я откупи. Има начин да си върнеш душата, но това е един дълъг път, който е изпълнен с много болка, много трудности. Аз движа се и не отнемам, печеля време. И така тук става въпрос за демонът Коронзон, който изпива твоята жизнена енергия. Когато се появи, нали, той се храни с твоята жизнена енергия, с твоята душа. И затова ние така се учим да бъдем силни, да минаваме през огън, научим се на трудности и се учим да развиваме нашите сили и способности, за да бъдем все по-силни магове и същества, които изпълняват своята воля. Ти си хремав, ти си силен, ти си млад, превземаш днеска този свят. За да превземеш, че мен си днеска отдели, където стъпва той краче и после щяло да се пренесе. Който има книжка в ръка, разбира той си що чета. Така. Не бива да изпадаме в някакъв подобен капан, че сред обикновените хора или чрез сред нормалните хора, нали, някой може да ни вземе силата. Нали, не бива да допускаме това нещо, защото, нали, той не може да мине през това, което ние сме минали като обучение и да получи това, което ние имаме като знания. Може единствено ние да сме толкова глупави, че да се оставим да повярваме, че някой, който изглежда много добре или е много красив, или е много богат, или нали, че той може нали, да бъде нас, да се окаже по някакъв начин по-добър от нас. Защото всички знаем, че всички, които вървят по този път, когато стъпят в света на тъмната магия и в тъмната страна, нали, тогава няма милост. Тоест, ако ти искаш да навредиш на някой, на мен специално някой, ако иска да ми навреди,
който, например, не се занимава въобще с такива неща, много ясно, че аз ще разбера, ще усетя, ще си извърша ритуала, който е необходим и нали, той няма да излезе от тази тъмна страна толкова лесно. Нали? Просто ще трябва или да получи, или да търси някакви варианти, как да си прогледне и всеки за себе си. Длъжник не съм да преподавам и изборът на вас оставам. За всичко друго, що е тук, душата ви не е буклук. На мен ще служи, аз съм рицар, централа в нечий банков списък. Така. Тук, нали, това, което правим на моя канал, аз не ви преподавам или нещо подобно. Аз споделям с вас това, което вълнува моето сърце. Понеже това, което аз прави моето сърце щастливо. Аз се чувствам добре по този начин и се чувствам добре да имам съмишленици като вас, които да се интересуват от такива неща. Сега, това, че нали, не съм длъжник, може и да съм длъжник на някой. Все пак всеки си има карма. И нали, това, че правя образователни видеа, нали, е хубаво, че изплащам моята карма по този начин. И както ви казах, когато човек прави черни ритуали, трябва да прави и добри неща, за да може да се осъществят неговите намерения. Отварям и голисни клони и пукам всичките балони. Специална ларво, ти ме чуй, преди да тръгнеш се обуй и запомни ме в цяло царство, с мен бъди от днес наясно, че аз не уча, експериментирам и после си от той добивам. Така, тук става въпрос за една ларва, която е на Лилит. Това е една ларва, която може да те накара, например, ти да се възбуждаш от някакви абсурдни неща, нали, които човек с нормално съзнание или който не е имал досек с нея, никога не би си представил, нали. Това е нещо като болест, нещо, което по-скоро наистина изяжда твоята енергия, т.е. започваш да се чувстваш много виновен, жалък за такива мисли, които тази ларва ти внушава. И това, което аз казвам в цяло царство, тъй като България за мен е царство българско, тъй като съм живяла много от моите животи, мисля, че около 4 живота, нали, в вековете, в миналото. И тогава си е била царство и затова си сега така си я наричам. И тебе вече те наях, пречи ми ти, докато се веселях. Благодаря. Нали, това не е нещо, което е супер рядко. Тези ларви и тези същества, те са доста често срещани и като цяло реших да премахна едно от тях. В твоята свобода, когато ми потрябваш пак, ще свършим някой веселяк. Проблеми много. 100 и 300 тона изключвам с бела дона. Оттам така, 300 тона, тук става въпрос за един химичен материал, който се казва Cobalt 60, но това е нещо, за което не искам да говоря много. Нали? Тя се съвързва в литиево-ионните батерии на тези електрическите автомобили. И това е взривно вещество, силно запалимо. Тоест, взриви ли се една такава кола, може да взриви нали, милиони хора. Затова казвам, че има хора, които си играят на едро с енергията на тези неща. Нали, човек може да контролира дори и Cobalt 60, ако има достатъчно познания, достатъчно развити способности. Така че почвам да разбивам цветята, да си култивирам. Но между другото от всички нали, тук случайно, ако някой реши да пали целия свят или нещо да се случва, тук съм си взела малко от този материал за нашите граници, т.е. за да не се случи това нещо с България. Ритуалите някога си все създали. Ще си правя мегалит от тях от този свят пробит. И той е вече много мощен. То скоро дед прехвърча нощем. И всички днес, като овцете, ще си сирене ядете. Всичко друго аз събирам, в пръстена си и подбирам. Еднакви
Нали, тук за душите, които не им пука, не им трябва да се развиват, за които не ги интересува, които, винаги когато тръгнеш на такъв човек да му говориш нещо за духовно развитие, за духове, за сили, за това, че света е тръгнал да се променя, те въобще тези неща не ги вълнуват, нали? Нищо не пречи някой от нас, който се развива, например Луцифер, да реши точно тази душа ние да я получим. За кораба, за който говорим, това е моята конструкция за ритуали, която си правя. И за мен това е моят космически кораб, нали, който ще ви науча и вас как да имате такова нещо и как да се пренасяте. Нали, това е средство, чрез което ние се пренасяме в различните измерения, в различните светове, за да осъществим нашия ритуал. И аз затова го наричам така. И ще ви покажа как да си направите и вие такова нещо. Ама ни скалички, еднакви все до всички. А той, що там прехвърча, отиде то на смърча. От него камъка зелен и в мен. Попаднала съм на красиво място. В сън красив и много сънен. До мен се вихри оборот и отива пак на гроб. И има всичко е на схема. Ще вляза в сигнала на проблема. И щом разумен, то състав верижен, разум ще направя аз. Сигналът тук отблъсквам и в него пак ще пръскам. Докъде ми стига очността ми? Ами до безопасността ми. Цял списък мога да извадя и мъртвите да изпоравя. Да му се получила на сон, но днес изключвам този тон. Това е крайна руска точка и все на уморочка. Не бива от тук, не бива оттам, ще подкопая в целия храм. Да мога утре да излъча и аз нещо. Така, тук става въпрос за място, където аз живея. Значи на това място, точно до моя блок, на юг от мен, точно така съм подредена, както трябва. Тоест, на юг, където е света на духовете, света на мъртвите, нали, оттам ги слагам в този триъгълник на изкуството и ги викаме от юг духовете. Точно там са гробищата. Те са много големи тук в този град, който живея. И по средата на гробищата има кула, която, нали, разпръсква радиосигнали. И познайте какво се случва тук в този град. Тази кула, която е поставена на гробището, толкова много усилва този сигнал на мъртъвци, на смърт, че винаги съм се чудила какво му има на този град. Много е шантав, наричат го Dream City, т.е. град, от който само си мечтаеш, нали, че ще стръгнеш някой ден. И всякакви такива подобни неща се говорят, но като цяло ми стана ясно, че това е нещо, което е направено от някакви по-горни нива, нали, назад в миналото, където специалните части много често поставят такива точки на места, за да могат да намаляват населението. И реално България в списъците е на едно от първите места по изтребване по този начин. Нали, аз мисля, че е така. И с такива микровълнови и радиосигнали. Нали, това са едни такива въздействия на енергията, които ти внушават болести, внушават ти песимизъм, нищета, бедност, такива неща, които, нали, когато живееш с тях, ще става просто неприятно да живееш, така да се изразим. То след където се намира, той все се нищи и провира. Той подхвърча, подхвърча. Подхвърча си от днес на лъча. И не бивал пак е този ден, станал е пак проблем. Но не, секундата е важна. И той е вече прима влажна. Къде най-много се събират? Къде върти се панаират? Затова секвестируем доход. Приемам днес по този поход. По кръг от купола нагоре ще засечеш ме по-нагоре. Нагоре там, където ще ти озвучи полето. И няма тоцен... Нали, тук реално човек, всеки един нормален човек, нали, би се ядосал.
Но това е човек да си приеме силата и да си абсорбира силата, нали? Това да се ядосваш, да се правиш на голям звяр, да се правиш на много мощен, нали? Това не е силата, а силата е да си спокоен при а, слушането на такива неща, при вида на някакви подобни неща или събития, нали? Сблъсъка с самата истина. А, за това. Централна точка, а само жива смърт, браточка. Ти знаеш, че дори и да ме видиш, в крака ръце си няма да провидиш. И тъй, като е дистурбация на друга и нечетна нация, то с мощен звук насочвам в океана, защото през водата сила няма, а само са вълни, вибрация. Оттам за мен акселерация. Тук става На въпрос за моят кристал, т.е. моя кристал. Той не е моя кристал, ами кристала, с който се говорим много добре, си общуваме. И това е турмалинът. Един много силен камък, който нали, създава електричество. Създава електричество, когато се разтърка, когато се натисне и има много мощно отблъскващо действие. Превозно средство, с което виждам всяко кметство, с което се в кръга изнесох и антиейджинг ти нанесох. До там е този антиейдж, където вземе за тинейдж. Не вредоми са пътища господни, а ведоми са буби все отровни. Където си смених и констелацията, пържико искаш демокрацията. Значи, тук става въпрос за нещо, което се нарича радиосигнал и устройствата им са понякога до толкова развити, че могат да ти уловят сигнала на самата аура. Тоест, ако ти станеш по-духовен, започваш да излъчваш повече енергия, те имат начини, например, тази енергия да ти я вземат или да те унищожат, да те изпържат. И реално, когато аз бях така в миналото, преди около 20 години, когато за първи път нали, разбрах, че имам способности такива неща, нали, получи ми се една болест, която буквално изглежда все едно са ме горили с цигари. И тази болест, нали, тя си е хронична, нали, нещо, което трудно се лекува или не се лекува. Но реално след извършването на ритуала ми показаха, че ще изключат, че съм изключила по този начин нейната активност. Съседство има мерна дупка. Нали, пак казвам, че тези неща могат да ти докарат сърдечен удар, инфаркт, инсулти, такива неща. На Салем. Ще кръстим днес този проблем. От колко си места пробивам, аз дюзите ще дифузирам. Горивото докато свърши, глава ми друго ще обърши. И тъй като е с резервация, съдът ми с репутация, отгоре ще приложа точен, по размер капак и сочен. А за мене, в частност, това не бе опасност. Между кости се Нали, тук се сещате за какво става дума? Вирам и се пипала навирам. Де да зная, там да зная, иначе чета и бая. Да побая през града, все да занеса. Меридиана тук е нулев. Вземи то с грешник Пулев. И да... Значи тук става дума за хората, които са черни магиосници. Нали? Аз, освен всичко друго, съм и черен. Се уча как да бъда черен магиосник. Нали? Те работят с мъртъвци. Например, ако искаш да използваш силата на някой окултист от миналото, ти ще направиш инвокация, ще извикаш неговия дух, за да те научи или за да ти помогне. Например, Алистър Кроули. Може да го извикате в своя триъгълник на изкуството и да получите неговата навигация, например, относно таро картите и как да работите с тях. Затова тук става дума, че когато хората чуят такива неща, повечето хора, които са чували за магия, те просто халкат, хихат, нали. Знаете, обикновеният човек се страхува от тези неща, нали, и затова като цяло те не са за всеки. Забуча в то свъртал последния кинжал. Те остри са и палят нощем, коси, жени и още. Не бива тъй да се повреждам и си ги в коста нареждам.
Когато се сгъстят те там, вулкан потръгва без да знам. Но гладка ще е лавата за мен и пътя по вода и без проблем. А формите, които образува, ще са над тялото ми дет сънува. Че е изгорено болно, то силата е нещо старомодно. Значи ние сънуваме по принцип, че сме болни. Когато нашата сила започне да се активира и нашата кундалини енергия започне да се активира, това означава, че ние сме получили някакви свръхсензитивни полета. Достигнали сме до някакви такива свръхсензитивни информация, полета, връзка с другите светове. И това, нали, доста често започва да ни кара отвътре да се вълнуваме по някакъв начин, което предизвиква в тялото болести. Но погледнато от една по-възвишена гледна точка, това не е нищо лошо, а това означава, че ние може да се научим как постепенно тази сила да я развиваме в себе си и да я интегрираме в себе си, без да се Тя разболяваме. бавно се по тялото усуква, на малки дози без да го пропуква. Заставам на 15 страни, о сила в мен ти събери, космична сила от 15 страни, от водопади и полета, от слънчевите 4 небета. И нека в мен да бъде планината, магнитна сила на водата. И когато завърти се, ти пак в мен проври се. Аз слънчев съм си детонатор и после слънчев апликатор. Баланс и силата разпределена на 3 нива във всяко време. С тези думи стиха ще заключа, аз обучението да получа. Но с правото на облегчение след мен последва друго мнение. Ти знаеш и каквото аз излъча, изпълва се. Нали, във всеки един ритуал е хубаво да има и заклинание, което да е всъщност самото нещо, което се изпълнява на 100% и самото заклинание на ритуала. На 30 лъча. Плюс 2 еднакви между скоба, мъждука тази кожа нова. Смъртта да сложим тук последна, да се обърна или да погледна. Живота има основание, не само бавно състезание. Нали, много често в тези суеверията ни учат, че когато, например, ходим на гробищата, не трябва да се обръщаме, за да не се лепне за нас някой мъртвец. Нали, хората, които учат черна магия, по принцип, доста често дори правят ритуалите си на гробищата. И затова аз предпочитам да не живея в такъв страх от такива неща. Кора за мен да си отключа, от източника да получа. Този връх на острия пергел, който е до мен довел. Закони списъци зварел, да чета или да паля. Или пък друго да си правя. И ето, няма ли ме вече? Защо се скрива в мен човече? Нали, тук става въпрос за това, че ако прекалено много само четем и само учим и се притесняваме да не си навредим, да не си объркаме нещо, някой ритуал или пък, например, страх ние да направим нещо гадно в ритуала на някой човек, който ни тормози, няма смисъл, нали? Просто, когато вие получите някаква информация, че трябва да направите нещо, това е информация от вашите духови водачи, от висшият ви аз да направите това нещо. Няма какво да се чудите по този път дали да правите нещо или не. Така през дупката да мина и видя ли се, няма да подмина. Държа змия пред мен да съска, яйце велик ден да опръска. И с прости думи, но по-рано пред мен да движа с пръсти само. Това е яйцето, което разработвам за ритуали и ще споделя с вас, когато всичко е готово, за да можете и вие да ползвате и да правите ритуалите си по този начин. И вектор и величина в него ще си наредя. Ще го напълня с мухички, с малки мъхести душички. Ще сложа и 4 ноги, архангели, гори и боги. Ще слезе то от тази висулка, ще свири с нежна си цигулка. И хоп, накрая ще излезе, на преден план с ръка да влезе. И с крак си после да настъпи, не го и питаш, що така постъпи. Не само страховите този път, не само пресметлив
е днес врагът. Тук важно да е еклектично, съзнанието все е отлично. Нали, тук става въпрос, че когато човек реши да започне да твори, всичко в тази вселена може да се докаже и всяко едно наше действие може да се обясни. И всичко, което вие искате да направите, можете да го направите и да използвате магията по всевъзможни, как да кажа, еклектични начини. Тоест, ние какво правим? Получаваме информация и с тази информация създаваме нещо наше, нещо, което, нали, ние сме източника на това нещо. Това е идеята. И курсът сменям изведнъж по каракол и дръж. Въжета и без каски ходим по улиците, докато си бродим. Завихрям тук една защита, която се до мен допита. Завършвам си и по непцата, песента е все изпята. Света бил друг и по терлички след мене пак тръгнаха всички. Но скоби той са, инулирам аз тези скоби. И съзирам далечен лъч в светлината. Нали, трябва да знаете, че всички същества, за които говорим, ангели, архангели, демони, нали, те са по някакъв начин свързани едни с други. Нали? Много чисто архангелите, това са и архидемоните. Те са едни и същи същества. Затова казвам, че когато някое проявление на някоя сила на тънките нива, например, ме помоля за някакъв съвет или нещо подобно, това какво може да означава? Първото нещо, което може да си помислиш е, че нали, тази сила те приема за нещо по-еродирано от себе си, но реално няма защо ние да сме против това нещо, просто можем да се сътрудничим с всички сили в Вселената по един такъв начин. Бъдете умни, не бъдете наивни да вярвате, че нали, всички, които говорят, са много грейт, много по-грейт от вас. Където ме вълна подмята. И сред средите на особи, дет все са стари, все са нови. И сред средата на земята, това донесоха полята. Завинчил камъка изклинчен и забучил тук един винтил отличен. С един единствен звук. Науката е свята и има си вода. И през вода разлята седи една оса. С размери колосални, с меки пипала. Уши универсални, за дрони и цветя. Намерил я вълкът ни и тайно я краде, но спира по звукът ни и знае накъде. Отпрашил той наляво, видяла го и тя, и станалите рамо на штурм и на витла. И неговата воля в този мрачен сън бе да се помоля на този звяр навън. Да мръдне, да подмръдне, но няма нищо тя, което да превърне кът себе до смъртта. Смъртта й се усмихна, донесе и сено, в което тя притихна да чака друго зло. Така, това е един стих, който посветих на моя демон Ирина, тъй като тя заема много, много голямо астрално пространство, тъй като е много сила, има много магическа сила, има много способности, може да ви защити. Понякога Ирина я включвам на цялото население, нали, когато усетя, че отново психическата война по света по някакъв начин товари населението. Това е демон, който нали, ще ви... Аз мисля, че съм ви показвала знака на Ирина. Може да го палите, може да го използвате и чрез този ритуал Ирина вече съществува в света на демоните и тя ще се използва от хората, които работят с демони и в бъдеще. И затова написах и този стих. Искам да ви кажа, че след като направих и ритуала, отидах на едно място, което беше просто претъпкано с хора. Тоест имаше страшно много енергия на мястото, имаше и един купол, където заставаш там под купола и някаква светлина пада върху теб или нещо такова, зареждаш се с енергия или нещо такова. И наистина се заредих страшно много себе си, те и як,
и си изпълних самото намерение на ритуала. Нали? Това беше просто съвпадение. Това е, което исках да споделя с вас. Ако не разберете нещо, питайте, пишете, задавайте въпроси и се абонирайте за моя канал, ако за първи път попадате на моя видео за още интересна информация. И така, достатъчно за сега, скъпи мои, ще се видим следващия път. До скоро!